Обичаме те, татко наш, велики, чудеса извършваш ти, няма никой като те. Няма никой като те. И така имаме една специална изненада. Има един подарък, който младоженците имат към кумовете и кумовете и църквата имат към младоженците. Добре? И сега къде е масата? Един стол. Айде, един стол. Два стола. Ето, само че тук ги дай да може да не бъде. Съжалявам за закъснението, брат и сестри, гости, родители, близки, приятели. Ще се постараем максимално най-бързо да свършим. Добре. Ще се постараем най-бързо да свършим. Знам, че стана много късно, знам, че вече не имате търпение. Съжалявам и моля ви да простите за всичко това, което се случва. Es una sorpresa que entiendes, bueno, ya, pero son cosas que los vienen. No se calle vaya, no se cogerá. No se calle vaya, no se cogerá. Не слушай съпир и не покорена, толкова гордени и запомена в този свят. Да се каже вая, да се променя.
венераната. Пак казвам, от църквата отдавна към мъжествените, от камбарите, ижни и прекъсно става въпрос. На пръв поглед няма нищо. Сестра! И има тук нещо. Нещо се случва. Хайде, помагайте ми. Отваряйте, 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 отваряйте и после това, което се намира в кутията, ще го изсипете отгоре. Хайде, изсипайте отгоре. Изсипайте отгоре. Давай, давайте. Слагайте отгоре. И сега така да видим какво се пориха. Доста се постараха, поиграха си и сега... Браво, браво! И сега пориха заедно, хванете от двете страни. Едно, обръщайте! Църквата първо, след това женския подариха на така че църквата подари на Мъдрожан за времето. Започваме, минаваме така с една песен, ще ви поздравим и минаваме и ако някой толкова много държи да споменем и да кажем името му, тогава, ако не, кутията е тук и няма да кутията пред младоженците, всички пеем една песен, няма глас, не може да се опитаме.
подарява 300 лева на малко семейство, 300 евро, да бъде благословен и той и неговата съпруга. Много благословения пожелавам брата. Каза никога да не се разгледат по пътен вятър, да има мир, любов, благоденствие. Бог да благослови нашия брат, неговата съпруга. Подарява 300 лева, 300 евро на малко семейство. Ще минеме коса, ще мия да Добре. снимам. Той минава час. За живота си, душа от неба се скри. Изкъпи се за живота си, издишам за имота си. За живота си, душа от неба се скри. Изкъпи се за живота си, диша за имота си. Беги се мети, тръбата ще се свири, архангела ще наваде глас. Мъртвите ще се съживят, ще полети на небе заедно, заедно с нас. Беги земени, тръбата ще засвири, архангела ще наваде глас. И мъртвите ще се съживят, ще полети на небе заедно, заедно с нас. Нека да бъде слава на нашия велик Господ и Спасител Исус Христос. На Него отдаваме цялата почет, защото му принадлежи, Господи. За Тебе пеем и Тебе стигаме, Боже мой. Приеми тази жертва, тази хвала. Цялата църква благодарим, Господи, за този ден, за това младо семейство, за тази любов, която даваш, Боже. Бяга танко из човеци си, бяга може на име спаси, до душата и се докосни, близки с любов и доведи. Човеци си, как Боже, ти ме спаси, душата и се докоси, близки с любов и доведи. Свети земени, тръбата ще се свири, архангела ще наваде глас. И мъртвите ще се съживят, ще полети на небе заедно, заедно с тях. Поздрава и така за нашите колеги, за музикантите специално, бъдете благословени, братя, живи и здрави!
няма други богове. Падам грехове, ти спасение. Моето сърце, него няма други богове, доброволно падам в грехове, помоги ми и спасение. Преди вземай ми, тръбата ще засвири, архангела ще нададе глас. И мъртвите ще се съживят, ще полетиш на небе заедно с тях. Преди вземай ми, тръбата ще засвири, архангела ще нададе глас. И мъртвите ще се съживят, ще полетиш на небе заедно с тях. Амин! Бъдете благословени всички братя и сестри. За всички вярващи и невярващи, бъдете благословени. И за тези, които говорят този език, на ромски ще пеем: колко ми е хубаво, Господи, да бъда с Теб. Докато всички минават и даруват, за да не бавиме, да не задържаме, продължаваме с този поздрав. Нека да бъде слава на Господа, наистина Боже, в Божие присъствие има сила, има благодат, има мир, има любов, Боже мой. Нека да бъде вечна слава на Тебе, Боже. Този манги шука, то за Исусе, ти било чужбина, промане ме. Този манги шука, то за Исусе, ти било чужбина, промане ме. Nanajtemo kaktu tu sakaoma, kadolama tute tu sakaoma. Nanajtemo kaktu tu sakaoma, kadolama tute tu sakaoma. Y ahora
para todos los chicos españoles, para todos que son amigos, compañeros, ex compañeros de la novia, todos los amigos, toda la cuadrilla, tocamos un canto español. Kutiotsa pon ja mesto. Una canción española solamente.